синдикатите, ние продължаваме с позицията на работодателите. Добър ден на Божидар Данев, председател на Българската стопанска камара. Добър ден. Съветът е насрочен за 2 часа. Какви позиции ще отидат представителите на Българската стопанска камара? Ние категорично подкрепяме консервативната позиция на правителството. В този момент на криза няма места за изменение на политиката на доходите. Приветстваме и този част от политиката на правителството да бъдат запазени на нашите теми, на предлагателна възможност за чрезстранните или потенциални инвеститори и да получим изключително средства чрез банковата система в банките майки, в икономиката ни. Приветстваме намерението да намалят социалните плащания с 2% и естествено вътре е казано нещо да направя една малка корекция, замразяване на доходите, т.е. нямаме замразяване на доходите, те да бъдат изменени пропорционално. Ξαναγλωσσών Ελίζαμπεθ Έλλης. Υπεύθυνες σπουδών Ελίζαμπεθ Έλλης Δ. Στις πληροφορίες. Τροχέα παρακαλώ. Σημειώνεται ότι είναι εκτροχές. Τηλέφωνο 20. Net 105,8. Άρα για τη μεγάλη καταστροφή στην Αττική. Είναι πολύ σημαντικό. Οφείλουμε να... А
μάλιστα. Είναι μια πάρα πολύ, ένα πάρα πολύ δύσκολο πρωινό για όλους. Ο γιος μου θα πάμε Παπαδημητρή, ο οποίος είναι και στα πάντα. Υπάρχει έτσι μια πρώτη εκτίμηση αν καλύπτονται οι ανάγκες υπέρ του. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να σας πω. Söz almadan önce karşı tarafa söz vermeniz bahsedeceğiniz konularda daha fazla bilgi sağlayacak.